От днес до 20 септември художника от унгарски происход Иштван Орос гостува в художествена галерия с 10 от най-известните си плакати и 28 графики. Иштван Орос е световно известен не само график, плакатист, илюстратор на книги, аниматор и дизайнер. Иштван Орос е роден в Кечкемет, Унгария, на 24 октомври 1951 година и завършва Унгарската академия по изкуства и дизайн през 1975 година при професор Балок и Ернио Рубик. Рубик, това е създателя на прочутото купче Рубик. След завършването си започва работа като сценограф и аниматор, а по-късно се насочва и към графика, илюстрация на книга и сценичен плакат и други различни техники. Той е известен по цял свят и е показвал своите творби в Съединените американски щати, в Германия, Франция, Израел, Турция, България, Румъния, Полша, Италия. Просто е много известен по света и има множество награди и отличия от тези участия и изложби. Изложбата гостува от художествена галерия Варна, идва при нас, а през ноември 2016 тя е била в Националната галерия, съпътствала е 8-то триенале на сценичния плакат, където Иштван Орос е бил член на журито.